Виждаме се отново. Ето я. Виждате я. Пази. И той бърка там, роби. О, лоше е, лоше е. Ето пашкула. Това пашкула ли е, бе? Не е пашкула това. Така си мислиш. М? Така си мислиш. Извадихме пашкула. С малките. И вече може да дишате спокойно. Оживяхме. Тук главният виновник за случващото се. Спирай.